Каунт Новица хартия, раз, два, три. Давай. Добре, продължаваме. Раз, два, три. Окей, айде, Анди! Давай, бързо. Не, нормално. Раз, два. Айде, спас, бързо, газ. Той го изпи! Камък, хартия. Раз, два, три. Айде, бързо. Раз, два, три. Айде, Андо! Искам да го екснеш! Екс! Бързо! Айде! Давай! Раз, два, три. Айде! Екс! Бързо! Газ! Леле!